Добър вечер, уважаеми зрители! Ние сме МВГ TV Show и в този канал ще качваме забавни скетчове, комедийни видеа и всякакви штури идеи, които са създадени лично от нас, тримата. Как започна всичко? Един ден аз и Владко решихме да запишем едно видео за забава и въобще си нямахме на представа, че ще се получи по начина, по който ние си мислихме, че няма да стане. Почнахме да снимаме видеа в момента, в който нашият трети човек, Галин, зад нас, се присъедини към нашия екип и ние сме МВГ TV Show. Затова нашето име в YouTube и на канала МВГ TV Show е на нашите тримата. МВГ. Нека първо да се представим. Владко, известен още като Керемитко Тухлев, водещ и персонаж в нашите видеа. Галин, по-известен като Черничкия, персонаж и неизменна част от нашия екип. Мартин, познат като Джефри Сакско-Бургоцки, водещ, персонаж и режисьор на МВГ TV Show. Полицаи завариха две крави на мотора. Пътували са горкици са морето по магистрала Тракия. На обед и вечер по 3 тухли с мляко. Така, какво правите през ежедневието си, господин Коня? Ами, кой случай, като изляза, нямам трема. Така. Завей слотама, Ти дървай козата! Ти ми дървай козата, каква е с твоята перука, я се вижда. Отивах на работа на Гроздобер ли беше, на Черешобер ли беше. Сливи, бера, ягоди, маслини, Гърцията отивах, Францията. И те, какво да казвам, господин директор, те беше. Добре. И хората ме знаят като Ганчо, тръбата. И така, уважаеми зрители, видяхте откъси от нашите скетчове. И ако ви е харесало, може да се абонирате за канала, да харесате клипа за още такива забавни и штури видеа. До нови срещи!